Ей, изчакай ме! Започвам да се росвам. Майко мила! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Story мода с Chaos мод, който на всеки 30 секунди ни дава случайен ефект, който може да бъде и смъртоносен. Това е вторият епизод на сторито с този мод. Така че, ако искате да видите и трети възможно най-скоро, не забравяйте да щупите тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че и днес в 16:00 съм нажила Facebook страницата ми с MyBonster, така че не изпускайте днешния стрим, защото започваме отново цял месец пълен със стримове. И преди да ми даде първият ефект, искам да ви напомня, че може да пазарувате в OZON.BG, използвайки промокодовете ми HexSummer и HexPCSummer. А сега да видя къде е следващата ми мисия с Майкъл, ако изобщо имаме такава. Изглежда, че не. Което значи, че трябва да се премести към друг герой най-вероятно. Така, да минем към Тревър, тъй като той има най-откачени мисии по принцип. И той нашия повръща във фонтана. Алеле, продължавам да повръщам. Олеле, майко. Пълен кошмар. Спрях ли? Най-накрая. Трябва да отидем до дома му. Няма гравитация и направо му разби зъбите. Не мога да си хвана колата. Ей, изчакай ме. Не, количката ми. Ето я, падна най-после. Тъмън си викам за... Няма да мога да отида до мисията. Мале, добре, че е близо. Но времето изтича адски бързо. Диско уедър. Ау! Леле, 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 леле. Сняг, магла. Майко мила, мазало е. Охо, здравей, жено. Така. Сега да се качим до апартамента ни. Ей, заради това, че се сменя твърде бързо, не може да натрупа сняг. Така. Какво за мен? Дали? Този започва да зеква. Бой! And Deborah, I mean, we're getting married, so. Male, male, male. But I'm scared that she's gonna leave me. I mean, this oh, is the place that I'm born. There's Mr. Raspberry Jam. Whoa. Whoa! Now, Mr. Raspberry Jam, he died a noble death. Ow. Bringing great joy to a lonely man. Горкото му око. I ain't got a very big penis. Ah! Some girls laugh when they look at it. Кой го интересува, бе? Show me, boy! Иска да си свали гащите, за да му покаже, аха. Че е много голям, да. Алеле! Алеле! Special, but this boy gets the job done. Аха! Now, Wade here says that you work at the docks. Yes. Look at me! Can you just... put your Johnson away, sir? Той е много притеснителен. А, висеше му! Видях го! Anything interesting there for a man like me? Well, I mean, I don't rightly know. What kind of person are you? Oh, I'm that kind of person, Floyd. I am that kind of person. Now, let's get you, Wade, and that little tormentor to put these on. What for? We going for a ride. Ooh. Gentlemen, the gateway to America awaits. Да видим. Да, колата ми заключена? Кажи честно. Не, това е ефект! Шит! И сега? Какво правим? О, не! Има ли друга кола наоколо? Май бъгнахме мисията. Дано изтече този ефект, ама малко ме съмнява. Олеле, да не се докосвам до нищо, което е човек, щото... Чакай, има ли как с мотор да отидем?
Няма. Този все още продължава да се опитва. Ами ще трябва малко да... чойтнем и да спалнем една кола, защото няма как да продължим иначе. Няма смисъл, читове. Играта реши да ме убие. А, този път поне колите са отключени. Така. Също това е нещо. А, кай честно. Сега пак ме заключи в превозното средство. Сега бях отвън, сега съм заключен вътре. Добре. Дано не стане нещо, което да ме убие. И времето се бъгне на сняг, чудесно. Пътуваме към пристанището иначе. А, пет звезди ме подгониха, кажи честно. Помощ! Това май е задънена улица. Стрелят ни! Помощ! Дръжте се, дръжте се! Мале ще ни съсипят. Не знам дали някога съм бягал от 5 звезди, освен ако не е било по време на мисия, защото там е по-лесно. Задънена улица. Мале, ама това нещо ми дропи и FPS-а. Да му се не види. Аааа, един я падна! Ми то мисля, ще се провали, бе! Спукаха ми гумите. Браво, браво! Благодаря! Отново. Не! Помощ! Минах през сградата. Буквално. Колко ли опита ще ми отнеме? Е-оу. Е-оу. Добре, измъкнахме се. О! Без нищо! И то доста време. Може би ще стигна. О, не, времето ми стича. Почти стигнах, това е много далеч. Майко мила! Не! Само не ме убивай! Тук съм! А... Добре! Вижте и другите коли! Това ви харесва! Изобщо не е подозрително! Добре, че ме спална тук. Така. Оле-ле, не, изобщо не е подозрително! Там и он, гледайте другите коли. Айде. Без да бъдем подозрителни, влизаме навътре. Айде, айде, давайте. Опаля. Ам. Моля. Давайте, давайте, аз ще чакам отвън ако трябва. Чакаме да видим какво ще стане. Ам. Сериозно, те репортираме на случайен принцип. О, не! Защо? За как да сляза? Ей, по това мога ли? Не. Да. Умрях от нищото. Започвам да се ядосвам. Сега трябва да го последвам. Давай, чиче, бързо! Бързо, като не сме умряли отново! Да, ясно, спокойно ще го измислим, не бой се. Пчели! А, пчели, кълват ме! Беги ме, батко! Умирам по-бързо! Ох! Не знаех, че има пчели в тая игра! Айде ме, приятел! Ще ме убият по-бързо! Добре, а... Майко, свалят ми кръвта, лека по лека. Бавно и болезнено. Мале, това ще бъде...
Телепортираха ме в рая. Фейк телепорт. Олеле майко. Изкарах си акъла. Това беше голям трол. Сега поне мога да тичам. Не, не мога да тичам. Все още ми ядат пчелите. Въй, тази игра е откачена. По-скоро с моба. Така, здравей, общ работник. Почти изтекоха, добре, ще оцеля. Мало, отиваме към кораба. Rainbow Weapons. Е, не мога да извадя оръжие в момента. Айде бе! Вече съм под половината кръв. Почнах да кървя. Добре! Охо! Може ли аз да карам? Уу! Добре, супер! Кажи често, подскачаш ли превозни средства? Добре, добре, спрях да подскачам. Това как се сваля? Аха. Какво става пред нас, бе? Але не, майко! Ау! Това е, може би, 10-та смърт за днес. Определено нямам късмет. Така, ето тези. Два контейнера. Моля ви, игра. Моля ви. Не ме убивайте. Така. Замъглиха ми екрана. Чудесно. Невероятно. Така. Хванах този контейнер, супер. Да го откараме до там обратно. Олеле! Чакайте, че много мъгливо, нищо не виждам. Така. Дано не стане нещо лошо, дано не стане нещо лошо. Забавиха ме. Браво. Чудесно. Оставям го това тука. И се връщаме за другото. С темпо на костенурка. Едвам се движим, сигурно карам с 15. Без телефон, добре, не ми трябва телефон. Така. Опаля, айде! Мане, не мога да повярвам, че оставя ми този контейнер. Така. А-оу. Ай, сега стана лошо. Невидими превозни средства. Сега трябва да отида до крана. Добре. Той поне се вижда, добре, супер. От тука. Айде нагоре. Не, без качане и без спринт. Е, аз само моля се кача така без качане и без спринт. Надявам се да мога. А, добре, супер, хваща се. Спокойно бе. Старе, мога да се кача. Не, не мога да се кача. Бойно по-дълго. Скоро няма да мога да скоча. Тука ще скисна или ще умра. Уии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 иii Смятайте! Което значи, че и този тук пред мен е полицай. Мале, стана пълна лудница! А, удариха ми колата, нали? Не, Флойд е умрял! Нещо го е ударило! За бога! Ооо, пак трябва да се катеря до крана, кажи честно. Нов човек съм, преродих се! Уии! Ооо, сега пак 10 пъти по-бързи, да! Точно когато не съм с превозно средство. Супер! Благодаря ти, игра! Айде! Ние сме! Не мисля, че вече има какво да се провали. Така. И сега как да го фара? Така. Добре, отиваме до края. Почти стигнахме. Опа, какво стана, ако го стържа от това? Нищо. Викам си, ще го разбия по някакъв начин. Аха! Ето на това трябва да го разтоваря. Май. Да. Браво. Айде отново. Мога да сменя и клетката.
Така като цяло е доста по-лесно за управление. Опа. Точно над него съм. Добре. Ето така хващам. О, заваляха пари. Давайте, давайте, давайте. Пачки, пустотачки навсякъде. Нагоре. И продължава да вали, обаче е бъгнало. Що ли ми дава да го оставя? А, добре, готово. А. Готово. Топ. Почивка, да. Need for Speed, какъв е този мод? Оле-ле! Майко, как щях да се смажа. Някъде тук ми го дава. Нямам никаква представа, май трябва да се кача просто в той нещо. Кво стана пък сега? Нещо да ме убие, моля ви се! Заваляха китове! Някой кит да ме убие, моля ви се! Убий ме! Ау! Това е незаконно убийство на китове. Гейт, какво става? Майко мила, погледнете колко са гигантски. Аз дори не съм на половината на опашката му. А! А, той трябва да дойде тук горе. Не съм го видял. Трябва да снимам кораба. С китовете, окей. Топ. Идеално. А, на пазача. То кой е пазача? Земетресение! Майко мила! Умрях. А, сега трябва предната част. Добре, гарда съм го заснел някакво, не знам кога. Така, задната част сега трябва. И изпращаме на не знам кой. Рон. Айде, Рони! Форсфилд, оле-ле! Гледайте какво прави крана! Когато съм Дарт Вейдър от Междузвездни войни. Така. Вече време ли е да си ходя? Аз отблъсквам всичко. Как да стане като отблъсквам всичко? Убил съм Флойд без диска. И пак го убих. Ми няма, това докато не изтеча, ще го убивам постоянно. А! Оцеля! Да, ама аз си дискам, не мога да се кача, не! Защото това не ми се пада, когато ме гони полиция. Да, са и да и дискам, не мога да се кача. Пазете ме! Хайде, пазете ме, гледайте сега! Най-добрата охрана! Нищо, че минават през гумите и са ниско долу. Те защитават, гледайте са! А, защитават. Фейк защита. Срамота. Ой, бах ти, дебеля кит. Телепортираме до края на мисията, само че ме бъгна под земята. А, ето бе! Уаат, благодаря ти, веднъж ми даде някакъв хубав ефект. Направо не мога да повярвам. Айде, закачи се. А! Чакай! Нали уж тук трябваше бе? Какво стана? Защо ме връща отново? Това е пълна багня. Бързина, скорост, давай! Дай ми 10 хикс двигател. Благодаря! Какъв е този шибан телевизор? Каква е тази гадна жена? А, какъв е този кон? Абе, разкарайте го той нещо, бе! Конски задник! Майко, мила! А филм на ужасите ли трябва да бъде? Мария, Мария! Оле-ле, загледах се! Добре, махна се! Това е било Need for Speed-а! Оле! Айде, доставяме го! А, така. Най-после!
restricted access. Manifesto. Айде, имаме си документи, ам. Кво стана, бе? Кво стана? Аз си тръгнах. Оставих приятеля си. Да го пребият. А мене ме няма. Олеле! Взимам някакво куфърче и си тръгвам. Едва беше топ. Ай, каква е тази камера, бе? А! Той мене, Франклин, ме измъква. Супер! Дори не ми се наложи аз да бягам. Да, май ме кара натам. Пречат му обаче. Гери го са колко на го спря. Знаеш какво? Я ми дай джипа, ще карам. Кога ще свърши тази камера, бе? Нищо не виждам! Дрази ме да карам така! Але, сега пак съм изморен и ще ми мига камерата, чудесно! Като от филм на ужасите съм. Дори не мога да си контролирам, Ето бе, мога. Добре. Трябва да задържа десен бутон обаче. Това изглежда отвратително! Малей е много далеч. Няма сега да издържа така. Сега пък оставям и такива следи, сериозно. Масло ми тече. Оле-ле. Заспах край. Той герой буквално ми заспива и не мога да карам. И това е трябва да го сложат в нормалната си GTA-ка и да ти се налага да спиш. За да не ти се случва. Аз не съм виждал това нещо да... Мале. Оле-ле. Помощ! Oh, I am so sorry. Какво става, бе? Края на света! Земетресение, буря! Майко мила! Не мога да мръдна. Не мога да мръдна. С Богом, хора! Това беше... За малко да се кача на билборда. Това ще стане яко. Мога да повярвам, че съм без мета. Ау. Дай ми тая кола да се прибирам, че... Стой. Моя е, нали, знаеш. Имам време да стигна май. Или е далеч. Ау, една миля далече. Добре да е. Почти стигнах. Точно, влизам и ефекта ще се появи, нали? Чакайте малко, трябва да съм горе. Опа, здравей, Рончо! А! Май смърди! Алеле! То са го пребили и са го вкарали в лайна. Това не е Ром, а то в Уейт. Вони! А, той направи всичко в лайна, бе! Братко, изкъпи се! Този пък откъде се появи? Спауна се. А така ще е Исуа върху стената. Какво гледа този? Ууу, колко бързо го направи. Ще правим хейст на кораб. Супер, намери уедъра. Значи следващият път ще има адски много екшън. Which means we have to blow up the ship and grab the thing underwater. Need a guy to plant the bombs, a guy to look out from with a rifle, and a guy to grab the thing, whatever it is,
underwater. That means stealing us a submarine, of course, but you can find us one of them, can't you? Huh? Now, the other one is off the coast being tested. They're running the operation from the dock where I last saw your cousin. We'll need a submarine for that too, and probably a chopper, a big one. We go out there, look around underwater, ще ни трябва подводница, някакво голямо превозно средство и така. One hit KO, това ми харесва. Container ship or whatever's offshore. Трябва да избера. По-скоро първото. Планът е готов. Оле-ле! Его и другия. Този пък съвсем го забравих. Has seeped into his very pores, and I am sorry to say this, but I don't think he's ever going to smell normal again. You can't go to the union. You are union, all right? And you vouched for us, all right? You look at him, man! Smell him! Molly! Trevor, you're planning a robbery on my place of work. You violated Mr. Raspberry Jam, and God alone knows what else. You damaged Deborah. Look, my lady and my union, that's all I got. So why don't we just, А някак се опитва да влезе през прозореца, найс. If you're comfortable with what's happened to your cousin, then so be it, all right? But I would give him a bath and rinse him off. No! No bath! Ей! Този все още е там. Айде, приятел, тръгвай си. Ако не, аз ще те освобода. Не ми дава да си извадя оръжие, иначе бих те освободил от мъките ти. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате да гледате следващият възможно най-скоро, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.